15 годишният Алекс е не просто обикновен садист. Той и неговата банда вионеят в едно дистопично бъдеще, търсейки ужасни вълнения. Освободени от всякакви морални задръжки, те се опяняват от своята безнаказаност. До момента, в който властите не намират ключа към тяхното превъзпитание и подчинение. И сега, когато Алекс се озовава на милостта на държавата и подчинен на грижите на доктор Бродски, правителствения психолог, той открива, че ще трябва да си плати за стореното. Главният герой тинейджер Алекс разказва за своите насилствени подвизи и преживяванията си с държавните власти, които възнамеряват да го реформират. Готови ли сте за сблъсъка с ултравиоленцията? Тя ви очаква в книгата на Антони Бърджес «Портокал с часовников механизъм».